Здравейте, потребители на Вибокс по YouTube. Аз съм Александър Петров и това е моят първи епизод от оцеляването ми на Майнкрафт. Тук до мен е експерт Джампер. Бла бла бла. И ще правя редовно вече епизоди. Първо ще ви обясня нещо. Не бях правил, сигурно се питате защо не съм правил толкова дълго време епизоди. Сега ще кажа набързо. Значи, снимах клипа, изгледах после от World и като включих пак World и ми се изтрил. Той бе с мене, кажи. Бла бла. Да, казах да. И така. Сега ще му затворим и ще се върна. Така само се направим почиваща. Така. И да започваме да оцеляваме. И вече и унези как да го нареча, унези клипчета, където съм ги снимал на ония свят и на други игри, на там, на CS, на минигеймс с него, няма да ги трия, защото все пак си имат гледания, не на празно съм ги правил. И така. И защо не на празно? Имах към почти 100 гледания, там 70-80. Според мен това е много за мен, много предостатъчно. Макар че другите потребители имат около 2000, те са много по-известни. Но да ви кажа честно, на мен целта не ми е да стане известен, мен е целта да забавлявам хората. За кой ми е да станем известен? Ако сте се абонирали много хора за мен, аз знам, че ви харесват клиповете и така. И поред се казва Minecraft Survival, епизод 1, епизод 2, така. Да се върнем вече и към Minecraft. Само ще спомня там едно-две неща. Че ще качвам на други игри, не само на Minecraft, като Counter-Strike, Payday, Call of Duty и така нататък. Много различни игри. Този епизод ще е около 10-11 минути, няма да е много дълъг. Защото като за първи епизод там се направи една много малка къщичка, съм решил като начало да има в какво да живея изобщо. На Minecraft версия съм 1.6.4 и да. Който иска да оцелява с мене, ще му дам този World. Може да снимем двамата. Не. То World ще съм самичък. Синглплеер ще се казва. Така. И да. Снимам редовно. Утре сме на даска, днес ще ме 6, утре сме 7, понеделник. И след училище, може би ще имам време, ако нямам домашни. То аз съм занимавана. И ще гледам да си ги напиша домашните. И като се върна от училище, веднага ще снимам едно клипче. Пак на Minecraft. Ще гледам да снимам два клипа. Да. Два клипа ще гледам да снимам. И вече ще снимам един на Counter-Strike. Да. С приятел, може би. Не знам. Ще реша. И така, сега да се върнем вече към темата Minecraft. Да направим сега още един меч. Така. Хоп. Кеф има много World-а. Супер World. Ме спална. Споделя малко инвентара. Така. Даже още и все по-точно. Така. 3 вълна ще ми трябва за едно. Така, имам вече 3 вълна. Сега малко храна. Шугъркейн! Супер! Това. 3. Не,
Еми, що си го размножа. Сега да намерим кокошки. Кокошки и прасенца. Да има склад да се изхранвам. И още шуварки. Оп. Така. Тук даже още шуварки. Така. Може да им подсвети профила, пак повтарям, Александър Петров. И така. Айде. Няма ли никаква храна? Е, тук май на къща. Изобщо. Някъде глух. Скоро ме е. Аре бей! Вече съм минус 3. Мъчите ще открим там. Пора, сега няма да върва бавно. Мразя да върва бавно. Така, решил съм да се направя малко къща, да се направя там две-три градинки, една градинка. О! Мина. Яра не видях. Сега ще убия тази пилинца. Пилинца латни. Ще ги убия и ще слезна малко. Миничката. Да я поразгледам. Първо да се направя една печка. Да хапна една-две. И отгонявам доста. Лак, извинявам се. Събера до малко дърво. Така, за къщичката. Малката клетка. Мисля, че е скучно да съберем дърво. Затова ще се спра клипа, като съм събрал ще. И отново съм тук, както виждате. Събрах си дърво достатъчно за къщата. Сега да се отидем при печката. Да вземем пиленцата. Пеканото пиле. Да, те са отпекли всички. И да изям. Според мен те ще не найдат. Да, точно. Така. Първо ще направим къщата за стан. Къде е направим? Някъде. Да. И тук ще направим малко на следващия стан. И така вижте ми скина. И як е. Това нищо не печем. Оп. Не ми се разчисти. Пак едно. 1, 2, 3, 4. 4 ще ми нагоре. 1, 2. Така. Няма да я правя много хубаво. Колкото за първата нощ. Някаква тама колипка да имам. Викаме с 20-тието, къде е добре. Така, я колко е? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, скоро 3. Ай! Така, ключ много добре. Така, едно. От мен да видя още. Стърни се. Сега тъпите мобове ще ме притесняват.
И така. Така съм си събрал доста дърво за къщата. И отново съм тук. И така. Страх ли просто нещо ми лагна майката. О, фейл. Но не встаем дроп. И отново съм тук, без как спрях клипа и не съм се осъзнал, че съм го спрял. И аз взех да съм направил къщичка. Така. Сега да направим пода от бял дърво. Много се извинявам, че може да спирам клипа, но то за вас е една секунда, за мен беше малко. Не чакам колко стана дълъг клипа. 10 минути, 11 вече. И сега правя това, ще преспи и това беше. Така. Фрейм дропа. Така се получи. Сега се направим нови вълце. Тук свървам workbench. Така. Да преспим. И чакайте пред къщата да се види. По-хубаво. Ето фрейм дропа. Ето така изглежда. Тук сега ще го разчиствам. И да, това беше от мен. Моля, коментирайте, оценявайте и ще се видим до следващия епизод. И